Изправяй! Върти, върти! Върти! Не така, бе! На другата страна, бе! Върти! Изправи волана! Можеш ли? Не! Така! Дай сега! Дай! Навърти го до края! До края! Дай! Така! Още! Да го пуснеш надолу малко и да изправиш. Яза си! Подпрете го с лашки. Ама някой трябва да се качи вътре да му помага за волана. Сега волана си го върти, но трактора за да нася на насам. Трактора трябва да го дръпне от това на тук. Върти волана, но. Той хара за трактор, както не това да дъкне си води. Какво? Трябва да отрежа дървото, да не го удари само. Трябва да се отрежи дървото, виж. Чакай, Сачи. Ела се разбери! Ето както ще го обърне. Ето ще го обърне. Чакай на след. Ще го обърне ли? Ще го обърне, ще го напитам. Трябва нагоре, обясни тогава, аз не съм наясно. Майсторе, ти само обидивиш, ти. Трябва да даваш нагоре на човек. Направо да правиш. Гледай как ще го завъртиш там това. Колко може да изправи? Ти го летиш малко преди, да може така. Ами за това ставаше да предвидите. Еми дай, сега както е, насам. Еми дай го насам. Обясни, аз не съм... Няма, той ще го... Да даде насам косо, да го тегли и това е. От другата страна подпряно ли е? Да го подпреме първо, ей, това е подпряно, бе. Къде е подпряно? Не, той ще, без да го откачи, ще го завърти.
Дай сега нагоре, нагоре. Така, давай. Виж сега как ме бега. Аз сега дай ми. Това върти вече. Това вече върти. Така. Ой, малко се помислим.